Здравейте! В това видео ще говорим за инсулина и по-точно за това как се синтезира и секретира и как влияе на клетките в организма. Панкреасът е орган, който има както ендокринни, така и неендокринни функции. Неендокринните функции са резултат от активността на екзокринната част на панкреаса и участват в функционирането на стомашно-чревния тракт. Ендокринната част на панкреаса, която ще е обект на нашето видео, е организирана като отделни островчета, които се наричат островчета на Лангер-Ханс. Те съдържат 4 клетъчни типа, като всеки от тях произвежда различен хормон. Най-многобройните от островните клетки са бета-клетките. Те се намират в центъра на островчетата и произвеждат инсулин, но освен това от тях се отделят С-пептид, проинсулин и амилин. Следващите са алфа-клетките, които произвеждат глюкагон и се намират в периферията. Делта-клетките, които произвеждат соматостатин, се намират между алфа и бета-клетките. И на последно място ПП-клетките, които произвеждат панкреатичен полипептид. Въпреки че тези хормони имат различни функции, всички участват в контрола на метаболизма и по-точно в глюкозната хомеостаза. Инсулинът е протеин, състоящ се от две вериги, обозначени с А и Б. Те са свързани с два дисулфидни моста. Нека разгледаме една бета-клетка в Лангер-Хансовите островчета. Синтезът на инсулин започва с образуването на информационна РНК от ядрото на клетката, която достига чрез рибозомите до повърхността на грапавия ендоплазмен ретикул. Преминавайки през рибозомите, те ще преминат през процеса на транслация и ще се образува аминокиселинна последователност, която се нарича препроинсулин. Той е изграден от А и Б вериги, свързани с С-пептид, както и с още един малък пептиден фрагмент. В ендоплазменият ретикулум този малък пептиден фрагмент се отстранява, за да се образува проинсулин. Проинсулинът е на вид и крайните фрагменти, т.е. А и Б, са свързани с дисулфидни връзки и с С-пептида. След това проинсулина се прехвърля в апарата на Голджи, където се обработва допълнително и се опакова в гранули, които се отделят в цитоплазмата. В апарата на Голджи свързаните дисулфидни връзки А и Б вериги остават заедно, а от тях се отделят С-пептида. Така в тези гранули се съдържат както инсулин, така и свързващия С-пептид. Тези гранули се съдържат още амилин и молекули на цинка. Понякога А и Б веригите не са се отделили от С-пептида и поради тази причина се отделя също и проинсулин от бета-клетките. Тук ще направя една малка отметка. Тъй като полуживота на инсулина е много малък, до 10 минути, а този на С-пептида е по-голям, а в същото време те се отделят в еднакви количества, за да установим колко инсулин образуваме, може да използваме С-пептиден тест. Този тест може да изследва количеството на С-пептида в кръвта и в урината, а оттам можем да установим и колко инсулин се е образувал. След като вече знаем как се образува инсулина, нека разгледаме кога ще напусне бета-клетките. Да си представим, че сме се нахранили. Нивата на глюкозата в кръвта са се повишили и чрез кръвообращението е достигнало до панкреаса. На повърхността на бета-клетките има специални транспортери за молекулите на глюкозата. Те се наричат GUT2. При високи нива на глюкоза в кръвта, тези транспортери се активизират и благодарение на тях глюкозата преминава вътре в бета-клетките. GUT2 се срещат и в други органи, като черния дроб, гастроинтестиналния тракт и бъбреците. Сега вече молекулите на глюкозата са в бета-клетките. Как те ще активират отделянето на инсулина? Когато молекулите на глюкозата попаднат от вътрешната страна на мембраната, започва да им действа ензим, наречен глюкокиназа. Този ензим превръща глюкозата в глюкозо 6-фосфат. След това ще настъпи гликолиза, цикъл на Кребс и окислително фосфорилиране, при което вътреклетъчните нива на аденозин-трифосфат ще се повишат. Как обаче това ще има ефект върху отделянето на инсулина от бета-клетките? По повърхността на бета-клетките има специални АТФ-сензитивни калиеви каналчета, които имат функцията да поддържат негативната поляризация от вътрешната страна на мембраната, като постоянно пропускат калиеви иони. Принципно, когато тези каналчета биват подложени на действието на АТФ, те се затварят. Следователно, когато количеството на АТФ се повиши, все повече и повече от тези каналчета ще са затворени и ще се загуби част от негативната поляризация от вътрешната страна на мембраната. Има и още едни каналчета, които играят роля в тези процеси. Те се наричат потенциал зависими калциеви каналчета.
Когато се загуби част от негативната поляризация вътре в клетъчната мембрана, тези калциеви каналчета се отварят и започват да навлиза калций от външната страна на мембраната към вътрешната. Този калций стимулира гранулите, които се отделят от апарата на Голджи, да се придвижват до клетъчната стена, където те се сливат с нея и навън се отделя инсулина, С-пептида и амилин. Когато обаче нивата на глюкозата в кръвта започнат да намаляват, тогава количеството АТФ бета клетките също ще намалее, а това от своя страна ще доведе до преминаването на голямо количество калиеви иони през АТФ зависимите калиеви каналчета и хиперполяризация. Тогава количеството калций вътре в клетката ще намалее, защото потенциал зависимите калциеви каналчета няма да се отворят и гранулите, в които се намира инсулина, няма да преминат клетъчната мембрана. И сега, вече имаме този инсулин, който се отдели от бета клетките и достига чрез кръвообращението до черния дроб или мускулите, например. Какво се случва там? Върху мембраната на тези клетки има трансмембранни рецептори за инсулина. Те принадлежат към група рецептори, наречени тирозин-киназни рецептори. Инсулиновият рецептор е изграден от две алфа-субединици и две бета-субединици, свързани с дисулфидни връзки, и тирозин-киназа, която се намира от вътрешната страна на мембраната. Той е ензим, който когато не е свързан с фосфор, е неактивен, но той има свойството да се автофосфорилира. Когато инсулина се свърже с алфа-субединиците, автофосфорилираната тирозин-киназа фосфорилира таргетните протеини. Те се намират в цитоплазмата и играят ролята на сигнални молекули. Един от тези протеини е ARS1 или инсулин рецептор субстрейт 1. ARS1 има свойството да стимулира синтезата на гликоген, мазнини и протеини. И най-важното, да увеличава експресията на транспортери на молекулите на глюкозата. Тези транспортери от цитоплазмата се придвижват към клетъчната мембрана. Там те се експресират и през тях преминават молекулите на глюкозата. Основните глюкозни транспортери са GUT1, които се намират основно в тъканите на фетуса, GUT2, за които говорихме, като те се откриват в бета клетките на панкреаса, черния дроб и нефроните. GUT3, които се намират в невроните и плацентата, GUT4, които се намират в масните тъкани и мускулите, и GUT14, които се намират в тестисите. Инсулина стимулира GUT2 и GUT4. Нека направим един преглед на свойствата на инсулина. Първо, той стимулира експресията на глюкозните транспортери GUT2 и GUT4 в повърхността на мембраната на клетките на черния дроб и мускулите, чрез които глюкозата преминава в клетките. Освен това, той инхибира разпадането на гликогена, глюкоза и промотира образуването на гликоген от глюкоза. Инсулина стимулира синтезата на протеини и инхибира разпада на тези протеини на аминокиселини. Също той стимулира образуването на триглицериди и инхибира разпадането им на масни киселини. В основни линии инсулина намаля нивата на кръвната захар и стимулира съхраняването на излишната енергия, гликоген, мазнини и протеини. Това беше всичко по тази тема. В следващото видео ще говорим за захарен диабет, тип 1 и тип 2. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е помогнало, го харесайте и се абонирайте за още медицински видеолекции. А ако желаете да подкрепите канала ми, ще намерите линк в описанието за страницата ми в Patreon. Довиждане и до следващия път, когато съм ви нужен.